Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играем Raft и продължаваме. Първо съм апдейтнатата версия и мисля, че веднага забелязвам разлика във водата. Освен това забелязвам, че аз съм дух, който носи тоя хук. Да, си виждам краката, той предния път. Но както виждате, вижда се само куката, което трябва да си го оправят. Игра се пак на фантастик графика. Така, да видим, има ли някакви други промени. Сега ще разберем. Първо да хапнем това картофче. Опала, видим тази водица. Оп, да вземем буренцето. И, о, листата виждаме са променени. Яко. Така. Те поне ме радват, направени са доста яки. Трябва да сложа друг... О, имам ряпа? Или какво е това? О, да! Куата... Да, не, е някъде, добре, ето я там. Да видим какво можем да крафнем, ако има изобщо нещо ново. Тъй! О, имаме! Това е стол! Трябва да ми пирони. Добре, значи има нов крафтинг, пирони. Направим пирон. Мога да го крафтам, добре. Правихме стол. Да се надявам, че нататък ще добавят и легло. Така сложим стола. Ето така, и сега какво? Мога се да на него или не? О, колко яко! Служи ми цъкателя. Така. Иначе точно да вземем, да ядем. Пак да сложим. Вече поне имаме избор от храни. Няма да се храним само с една храна. Вода. Нещо ми свършва, обаче доста по-бързо и така ми се струва. Не знам. Буренце, ела тук. Дали ще има нещо ново. Освен това. Не знам, ще разберем. Храна. Добре, дайте да се нахраним като хората и да не се нуждам повече от храна. Проблем са. Не знам къде ще захапа кулът. Ето е проблем. Тук. Захапа някъде. О, супер, имаме осветление, което значи, че вече ще се стъмва. Така, аз си го направим, защото искам да посрещна нощта на тъмно. Да видим какво ни е нужно, за да го направим. Трябва ни канче. Брат, правиме го, нямаш проблеми. Крафтваме го. И сме готови. Ще го праснем ето тук. Надявам се да бъде Infinity. Се налага да го зареждам, поне така изглежда за момента. За нататък играта според мен ще я правят все по-трудна, като ще бъде по-яко, понеже сега освен акулата да ни гризе къщата, аз не виждам друг проблем. Често казвам, аз мога да оцеля дори и само на ей това тук, това не ми е нужно, но аз го направих за да има нещо, толкова празно. Тен това имаме доста богата реколта и ни е хубаво. Така, да сложим това чуро да се пече. Така, в момента ни затрудняват малко, единствено с това, че имаме повече предмети и както виждате трябва някой вече да започва да ги оставям в... кажете го в честа. Дайте да вземем това. Трябва да ям. Друго. Имаме тейбъл. Добре, този тейбъл трябва да ми пирони... Опа, чайте, без изигах цъкнах на другия екран. Защо обаче ми позволява да цъкам на другия екран? Когато играта не е на Windows мод. Интересно. Тази маса за какво ще ни служи, казвам. Така. О, даже покривка има. Добре, така от нищото нашия човек се е научил да плете и направил покривка, която даже е разноцветна. Интересно. Така. Други неща аз не виждам, които са добавили. Те пак са добавили някакви нови. Така. Е яко. Така. Тейшените. Флоровете не мога да ги поставям. Добре. А чудо. То само се мърда. Ами... Добре, нека го поставим. Ами това. Ами това. Може тук да праснем. И сега... Тра фундейшн. Тра флорч. Ой, не тука, бе! Тук. Ааа, фак, обърках го. Момент. Ари, не! Как се клякаше, бе? Ми дадах клекна. Вау! Интересно. О, вече ми връща и пенковете. Яко.
ти, сине. Само не знам акулата през колко време атакува. Иде по-често това, не ми пречи по никакъв начин. Дори да изяда нещо тук, няма да бъде голяма загуба. Герам се засилва. Ела, сине, тука да ти постим аз на тебе. Струва ли ми се или е станала по-черна? Може. То това слънце като че. Чернява се. Добре. Да хапнем картофчето. Ам. Взимаме водата. Оп. Готови си. Така. Сега е време да започнем и работата по вторият етаж. Ти ми казахте там, не знам дали споменах вече, да гледам от някой. Като ми дава пример No Thanks. Пичове, аз не искам да гледам от никой. Ще пробвам така, дори вътре да е грозно, дори да има някакъв друг начин за направата на това нещо. Аз го правя така. Надявам се обаче да няма и това да е най-правилен избор. Сам се сетих веднага след клипа, че мога да ги наслоявам. Те не пречат кой знае колко. Но самия клип не се сетих. Така, както виждате вътре има някаква грозна сянка, която прониква през тия тук пъничките. Така. Което значи, че вътре ще трябва... Надявам се попагала да не се чува как вляка. Като нещо откачи. Сега ще ми е нужно единствено кенч. Бум, брат, имаме го. Правим това чудо и е време да сложим усет. Прекрасно. Където и да го сложа, то ще е сетая. Ще яко го наредя... Прилично. Просто казвам, не осветява, кой знае колко, не знам защо. Тази сянка би трябвало да се промени. Пичове, оправете си играта. Някак си нереално има сянка. Това не осветява грам. Но сега като се стъмни, естествено ще си проличи разликата, защото остава и тогава да не проличи. Направо играта трябва да хвърлят в коша. Добре. Да пием. Да пием за това, че имам осветление. Да ядем, защото умираме от глад. Айде. Овче. Добре, дайте представяме да сме тежени. Ох, въженцата, ох, въженцата. Ще ме съсипят тез въженца. Ооо, гледайте колко много имаме. Оу, я, така. Сапът ми свършиха пленковете, добре. Нямаме грижи. Имаме палма, ще я свалим. Ключа, е, вижте колко много са се събрали. Е, аре да дави ми повече... А, така, пленко е. О, я. Паднаха косто. Ей, чакай, тази забрах, че те падат полето. О, то се отплува. Другия май отплува. Само два взех май. Са. Кой сте, бе? А, тук само два. Еми, какво такова? Бе, едно, две, три, четири, пет такива напред. Едно, две, три, пет. То даже не ми стига за повече. Няма да е зле да добавят и легло. Тото през нощта, повярите ми, на никой не му е приятно да играе. Дори да изглежда много яко, всеки гледа да си играе през деня. Така. Взех ми каквото имат да вземаме. Време да продължим с лъжа. Там го направихме, ако не се лъжа, 3 на 3. Така. О, две... Добре. Пърши ми. Тук. Тук имаме обаче. Стой тука, бе. Мисля, че нашия остров изглежда доста яко. Дайте да насадим палма. Знам, намери ми се струва или започнах да огладнявам и ожаднявам по-бързо. Не си спомням толкова често тихи да ям. Аз след това не ми е проблем, аз вече имам достатъчно храна. Ето вече осветлението си личи, както виждате сянката изчезна. Ето така трябваше да бъде и през деня. Не знае но защо обаче играта е направена така, че да не си личи в момента. Но ще го оправят. Че? Да. Трябва да светим всяка една част, ето какво ще поставим тук. Искам да бъде светло на абсолютно всякъде. Така че... Още ли нямам такива, бе? Добре, сега ще съберем. Така ядем. Поставим друг. Тук на нетовете е хубаво, ако поставя, дайте да направим. Не трябва обаче и пленковете там. Там и кенче. Събирам, а пленко имаме колкото искате сега. Не колкото искате, ооо, толкова много листа, браво.
нещо повече да ста. Да га крафтнем, защото явно светлението не стига. Тук мрежите са осветени. В момента единствено се страхувам от акулата, понеже тя не се вижда. Няма как да я забележа в тази тъмница. Поне пред нощта, ако ни атакува, ще бъде прекрасно. Това вече става малко по-сложно. Прето е пълен мрак. Освен да напратя такива под водата лампи. Това ще напратя играта твърде напред, но то трябва да се добавят преди това други неща, според. Ето резистенция да се ги взема. Ох! Ето че атакува тази кула. Трябва да умре. Добре, не умря. Казано, гризна ме. Виждате, крафта ми се свали. Май. Не видя никъде де е яла. Добре. Сега трябва да се регенна. Се регенна, естествено, като ям. Дайте да изядем костите, така и иначе ми трябва вода. Опала. Гол. Ооо, бъде очилата. Така. Добре, мисля, че сме готови, за да продължим с... Приложим от това. Така. Няма ми стигне за много малко. Добре, сега ще ги съберем. Няма се притесняваме. Идаме още горе-долу към 20 картофа. Плюс, че тук в честа имам ли... в честа имам много скраб, бе. А то скраб имам колкото искам. И в момента нещо изоставяме с пленковете. Преди нямахме никакви проблеми с това. Играта започва чудно да бъде. Да, добре, прави се. Ето така. Ставяме и точно ми стигнаха. Добре. Сега обаче другия проблем, тук искам да направя потовете за дърветата. Трябват ми пирони, преди не бяха нужди пирони, сега не знам защо са нужни. Това е до някъде тъпо според мен, защо трябва да променят дадена рецепта като добавят нов предмет. Естествено ще направят играта по-интересна и по-трудна, но оставят си оригиналните рецепти. И това бе. Да пием. Пълно. Слагаме да се пече. И събираме пленкове. Нещо тия мрежи май не върша достатъчна работа. Нямам никаква идея. Дайте по-разложим осветлението, защото... То се е видял, че днес няма да успеем да направим всичко. До следващия път се надявам и да направят още един апдейт. Там е скрап ли добре? Сега. Аз пазех най-малкото. Топ. Да. Прави ги всичките. Сега па нямам скрап за това. Окей. Трябва ли скрап и трябва и това. Правим възможно най-много. Колко направихме? Едно. Браво на мен. Слънцето изгря. То се сети. Браво, браво, браво. Нищо, аз все пак ще си поставя лампата. Сега веднага влизаме в къщата и гледате, той е мрак, защото естествено играта не е направена още като хората. Добре, това обаче на нас трябва да ни дреме. Играта си е яка. Сега, какво ни е нужда? Какво може? Пленкове. Тази палма дали не порасна? Стели ми се струва. Май ми се струва. Я да пробваме да... расте, расте, добре. Видите се как расте. Тук взимам доста пленчета. Кукичката, дърпаме го, защото... така няма да става нещата. Имам само 6, което значи мога да направя само едно такова. Окей, правяме го. Нека поне започнем. Оу. Ей, аз забравих, че те са по-големи. Красота. Добре, ако мога да прасна едно... едно не мога да прасна така, добре. Което значи... трябва да го ръши с още едно. Трябва да мива, щета той. Имам. Щета поне сега имаме в изобилие. Явно са увеличили дропа на самите или не знам. И просто имам късмет. Трябва да ям... Трябвам проблема. Имам 6.
да ги напълня. Сега па трябва да ги редувам. Това е тъпо, че се стаква цай, но не ми го оставя това да съм взел водата, но... Поправим нещата. Палмата спря ли да расте? Мисля, че спря. Време да троши. Спря, супер. Кошчетата, кошчетата, стой, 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 те ще се хванат по принцип. Не, това обаче няма да се хванат преди. Пак отплава. Е, добре, седна. Ти обаче няма да плаваш, оставаш тук. Трябва да направя още мрежи. Писа, че писа. Стой, маник. Не, отплава. Продължавам да ковем. Тази, оп на тази, ей, само за малко, добре. Единствено, дървото ми остана, дайте да го съдим. Още някакъв е да пика. Ще е яко, ако не се налага да слагам определен предмет, за да го плентна. Например, да съм точно на сидовете, за да ги плентна, автоматично слага. Естествено, това си зависи от девелоперите на играта, защото не мога да им кажа какво да прави, да правят, но аз лично би го направил така, защото само бавят хората. Добре, сега гледайте как ще го направим. Слагаме едното на другото, го лепвам до него и от другата страна правя по същия начин. Колко време имаме? Еми, мисля, че обаче няма да имаме време. Я да видим колко ни остават. По-скоро какви неща. Защото днес имах работа и този клип си го снимам буквално няколко минути преди да бъде качен. Така че трябва да побързам, защото изисква време да се работи клипа. Да, и това само ще взема тези дъски и приключваме. Опа, панах мрежата. Да се хване човек колко яко. Правим го това голямото. Опа, какво ми липсва? Добре. Оставям го само, за да ви покажа как ще изглежда. Еми, мисля, че изглежда прилично и така да речем да направим нататък още малко, това трябва ще го махна и така. Пичове, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, мога да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да не мислите всеки ден. Поличах с мен, ще си на следващото видео. Бай-бай!